Nekada ostanem tu, nekada извикам и някой друг. Мили хора, прекрасни мои колеги, сега заговорих за тук едни вълнуващи срещи и работи. Това е само една много миниатюрна част от вълнуващите срещи, които съм имал. Но искам да ви представя сега един друг човек, който ще поговори за неговите вълнуващи срещи в журналистическата му кариера. Да не губим повече време, а да видим Георги Милков. Айде да го видим. Какви мисли провокира в теб романа Абсолуте? Накараме да се замисля, както прави всяка една добра книга. Защото това е целта в края на краищата на добрата книга, да те накара да се замислиш, да се преживееш, да излезеш от матрицата на ежедневието и да си поставиш важните въпроси на дневен ред. В романа се поставят теми, които ти през дългите години на твой журналистически опит също именно си търсил отговори. През годините съм търсил много отговори и с годините понякога отговорите са ми се изплъзвали, но като че ли с натрупване на житейски опит започвам да стигам до отговори, които са били през цялото време, като че ли пред очите ми, само че сигурно не съм искал да вярвам, че това са отговорите или съм смятал, че се крият някъде другаде. Понякога отговорите са много, много прости и много елементарни. Когато си търсил причините за конфликта, смяташ ли, че има възможност наистина и за прошка? Да, защото така ни учат всички религии, включително и тази, която изповядваме ние. Че най-важно е да простиш. Само че за да простиш, трябва да намериш любов у себе си. Ако нямаш любов към ближния, тогава нямаш любов и към Бог. Това са фундаментални истини, които са в Библията, в Корана, в старите книги на почти всички религии. Човек стига до тези откровения само когато е докоснат и когато изживее някакъв катарзис или когато е стигнал до грохналите години на мъдростта. Понякога мъдростта идва, слава Богу, и по-рано, но понякога не идва. Това е най-лошото, защото има хора, които живеят с затаена омраза, с ненавист, с непростено и си отива така. И това е, може би, най-тъжното в човешкия живот, да си отидеш без да си простил. Имал си възможност да се срещаш с толкова много и популярни хора на много високо равнище и обикновени. Коя е срещата, която най-дълбоко е оставила от теб белег, който пък те е променил, може би? Едва ли ще извадя една среща, защото си представи един калейдоскоп от срещи, тъй като в всичките тия години, в които съм журналист, имам възможност да се срещам с страшно много хора всеки ден, навсякъде по света. Всяка една от тези срещи, понякога дори без да си давам сметка, понякога след среща съм си казал: вау, това беше наистина впечатляващо, разтръсващо, докосващо. Но понякога има срещи, които даже не си даваш сметка за тях как те променят. Така че вероятно всички срещи с всички хора, без значение колко са важни, колко са известни, колко са богати, дали са бедни, дали са обикновени хора, понякога такива срещи имат огромната сила да ни променят, дори без да си даваме сметка за това. Кое е своя качество най-много би искал да промениш, ако можеш? Не знам дали е качество, но това, че обичам да спя до късно, ме кара да си мисля, че съм пропуснал много голяма част от живота, защото съм пропуснал толкова много изгреви, но за сметка на това пък съм компенсирал с залези. Надявам се в края на, ако мога да нарека края на живота един залез, той да е толкова красив, колкото всички тия залези, които съм виждал през живота си. Много хубаво казвам. Много завиждам за срещите, които той имал. Той наистина има големи срещи, да, с големи хора. Но това, което така няколко теми ме така впечатлиха, исках да поговорим за тях. Една от тях е тази за прошката.